Една от причините късно да бъде открит захарния диабет е това, че симптомите са много универсални на самото заболяване и често пъти не биват разпознати от пациентите. Второто звено, което за съжаление трябва да обсъдим, е, че няма достатъчно добра профилактика в България и пациентите не биват проследявани стандартно, както би трябвало да се случва и както е в западния свят. Така че много често диагнозата се поставя вече в един момент, в който стартираме с острите или късните осложнения на захарния диабет. Най-често захарният диабет дебютира с полидипсополиоричен синдром, или казано на по-разбираем език, това е повишената жажда, сухотата в устата, промяната в телесното тегло в посока покачване на килограмите, повишен апетит. Когато става въпрос специално, тук говорим за втори тип диабет, който е и много по-голям процент разпространен спрямо първи тип диабет. Разбира се, ако вече заболяването е напреднало или в смисъл се постави години по-късно, не говорим, че е възможно да стартира и с някои от осложненията си и така да бъде всъщност разпознато, са оплакванията от мръвучкване, схващане, изтръпване по ходилата, болки, долни крайници, което е в насока диабетна полиневропатия. Като оплаквания пациентите могат да съобщат за това, че се наблюдават в известен период от живота им едно по-трудно зарастване на рани, появата на кожни образования, така че в такива случаи също е много лесно да се назначи изследването на една кръвна захар. Два пъти годишно би било напълно достатъчно. Ако говорим за липсата на някаква клинична изява. Има един процент, малък процент, който бихме пропуснали, ако не проведем оралния глюкозотолерантен тест. Кога има смисъл от провеждането на такъв тест? Специално пациентите с наднормено тегло и затлъстяване, пациентите, при които има фамилна обремененост за захарен диабет, е хубаво да бъдат изследвани в тази посока. Защото диагнозата захарен диабет се поставя по няколко различни критерия. Един от тях е кръвна захар на гладно 7 или повече от 7 милимола на литър. Кръвна захар, измерена по всяко време в денонощието, без да се съобразяваме от приема на храна, над 11,1 милимола на литър. В хода на оралния глюкозотолерантен тест кръвна захар на 120 минута или на втори час над 11,1 милимола на литър също може да бъде диагностична в тази посока, като е възможно на гладно в рамките на този тест кръвната захар да е нормална.